Почти всеки работодател е готов да дава коледен бонус. Това показва проучване на Българската стопанска камера, изготвено за Нова телевизия. Колко ще заделят шефовете за своите служители тази година? Нека сега ни каже Кремена Тодорова. Здравей, Креми! Добър вечер! Обичайно преди празниците работодателите ще развържат кесиите. Тази година това ще направят, виждате, 8 от 10 работодатели. Какво обаче да очакват служителите? Ето, почти половината от работодателите искат да дадат до половина заплата. Вторият най-често срещан бонус е до 20% от месечното възнаграждение, а едва един от 10 работодатели ще зарадва служителите си с цяла 13 заплата. Други работодатели пък са решили да раздадат фирмени подаръци, като ваучери за храна или почивка. Здравейте, господин Иванов. Обажда се Даниел. Имахме уговорка да ви се обадя тази седмица, евентуално да организираме една среща. Бизнес-консултирането съвсем не е лесна задача. В тази фирма всеки клиент е важен и за фирмата, и за служителя. А добрият резултат ще оформи и добър бонус преди празниците. Смятам, че коледните бонуси са от особена важност за посрещането на големите разходи, които всеки човек има в края на годината. Управителят на фирмата обаче има едно просто условие, за да даде бонус. Коледният бонус, нали, аз малко не го разбирам, нали, това нещо, защото според мен е малко като кебапчетата преди изборна кампания. Нали. За мен бонуса, това е много важна част от мотивацията от представянето на всеки един служител. А примерът си препоръчват и на клиентите. Всеки иска да работи интересна работа, но и като се прибере вкъщи, нали, да има пари, нали, да може да си позволи неща, които хобита по някой път струват доста пари. Те една от моите мечти да имам спортна кола, така че е моя бонус да може да покрие първата вноска за нея, например. А и бизнесът тази година е заложил повече на парите, отколкото на подаръците. Но относително намаляват сумите, които те предвиждат, поне спрямо това, което миналата година са предвиждали. Само бонус обаче не е достатъчен. Може би имаш новото възнаграждение, имаш време, за да му се радваш на това възнаграждение.